върнеш цялото знание от главата си за всички неща и умреш от това в рамките на минута. Оставаш си с едното наблюдение. Да прекараш една минута в наблюдение, без да видиш нищо. Да видиш всякакви неща и да видиш едно нещо, което да те повлече. Две фотографии, правени през една минута, могат да не регистрират никаква разлика. Могат да регистрират значителна разлика, макар и невидима. Но неща, които се движат, но в рамките на минута изглеждат замръзнати. От друга страна, идвам след минута. Израз, който отбелязва порядъци от минута до никога. И показва единствено най-добри намерения. И природата може да дойде за една минута, която не бихме осмислили дори за хиляда години. И краят на тази минута да се стовари. Точно днес. Всяко едно днес. Върху главите ни.